стана страхотно състезание, всички видяхте за какво става дума. Финалите винаги са много драматични, особено когато финалите са с хора, които са с изравнени сили. Истината е, че понякога дома и стените помагат и трябва да се радваме на това, което се случва. Понякога помагат, понякога не толкова много. Аз мисля, че ние надминахме очакванията като български отбор в момента. Не знам още крайната класация каква е, но доколкото знам, е много вероятно да бъдем дори отбор на първи, което просто надмина абсолютно всички очаквания. Присловите тук са най-силните отбори, ако не в света, в Европа, това са отборите на Сърбия, отборите на Турция. Където бяха почти всички финали, бяха по този начин. Много благодаря на всички, на гидките и на хората, които заставаха за своите любимци. Беше страхотно, особено накрая. Вие не видяхте за какво става. Турският състезател ме поздрави, а Теодор, но пък вие отидохте при делегацията на Турция и ги поздравихте. Аз съм дължен да бъда над емоциите, тъй като смятам, че ние като домакини трябва да бъдем гостоприемни, трябва винаги да поздравим тези, които са играли мъжествено и достойно. Те играха наистина с пълни сърца, но в интерес на истина Теодор настъпи. Той игра с две сърца. Така че мисля, че станаха страхотни битки. Трябва да ви кажа, че това балканско първенство спокойно някои от битките надвишаваха това, което сме гледали на европейски, дори на световни първенства. И емоции изпитвате, когато вашия син играе? Аз се опитвам да го разглеждам като състезател, а не като мой син. Разбира се, че на него му липсва още тези една-две години, в които става истински мъж. Той може да си мисли, че е мъж, но когато да си говорим, опитът е нещо, което трупа мъжа в тези години. Той игра също, може би, един от емблематичните фигури на таеквондо и в никакъв случай не отстъпи. Може би малко повече опит, може би малко повече агресивност, защото в спорта благородството трябва да стига само до там, докъде да спазваш правилата. Той може би беше малко по-благороден, отколкото се налага, когато се биеше. Това е първото голямо първенство, което организира новата управа на федерацията. Не само новата, и старата. Да, и най-голямото може би. Каква оценка на финала давате вие на това първенство? И колко нерви ви костваше да го организирате? Аз смятам, че вие медиите трябва да оцените това, което успява да се случи, но най-вече това го оценява публиката и зрителите. Вие видяхте, че отдавна такова нещо не се случва в България. Радвам се, че това се случи в Дупница. Мисля, че се получиха страхотни битки. Абсолютно световно ниво. Имаше битки, които спокойно могат да влезат в класациите на света. Може ли да кажем, че България е готова за европейско? Първо трябва да се подготвим, защото ние сме се извадили изводите, имаше много грешки, имаше древни детали, които трябва да пипнеме. Имаше страхотни неща, които се получиха от само себе си, включително и самите битки, но ние вчера си говорихме надълго и широко и така сме си направили някаква равносметка. Но в всички случаи нека да минат така поредните емоции. След 3-4 дена ще има управителен съвет, на който ще си говорим само за проблемите, които трябва да елиминираме за европейското първенство, тъй като погледите в нас вече не са просто като към някаква страна, а като наистина едни от хората, които ще трябва да диктуват правилата. Така поне се надявам. Благодаря.